след куп лъжи, които бяха произнесени, и понеже обвинението беше, че в момента кворума в залата е бил намалял и не е могло да се гледа закона за корупцията, само искам да ви информирам, че този закон е внесен на първо четене. Тези хора, които бяха застанали тук, казаха, че не искат да се приема, че искат 4 седмици срок между първо и второ гласуване. Виждате ли лицемерието? Когато беше предложена програмата вчера в българския парламент с ясно разписани срокове, те гласуваха против това да се разгледа. Днес, когато ДПС излязоха от залата, видяха, че няма кворум, наредиха се всичките 17 народни представители, за да могат сега да ви кажат, ние сме борците с корупцията. Само че тя ги е страх от тази борба с корупцията. Те не искат нито Бойко Рашков за премиер, нито закона за противодействие да влезе в реално действие. Не в приказки тук от тази трибуна или вътре от трибуната. Днеска е четвъртък след обяд. Вече колко часа? 3 часа. Парламента приключва или днеска, или утре. Зависи президента кога ще издаде указа. Тези хора не са ли научка за една година как функционира парламента и колко време трябва да се приеме един закон. И когато в дневния ред има закони, които могат да бъдат приети на второ четене, които са свързани с плана за възстановяване и устойчивост, които са свързани с това да бъдат реално привлечени средства към българската икономика, те влязоха и предлагат проверка на кворума, за да се види, че те са борците с корупцията. Относно преговорите, понеже тук бяха казани лъжи. И господин Балабанов, и господин Тошко Йорданов, и госпожа Ива Митева приеха кандидатурата на Асен Василев за министър-председател. Казаха, Асен Василев го приемаме, но не приемаме закона за компи на две четения бързо. Искаме закона да бъде приет септември или октомври месец. Това им бяха условията. И никакви заговори, и никакви срещи някъде друга да не е имало. Всички срещи сме ги правили тук, в тази зала. Така че, много моля повече, който говори от тази трибуна, да говори истината. А вие, журналистите, проверявайте какво сме казали, какво сме направили, те какво са казали и какво са направили. Няма как да бъде приет закон за противодействие на корупцията в рамките на 8 часа, каквато и парламентарна процедура да се приложи в този парламент. Това, което видяхме днес, е, че когато беше предложено продължаване на времето с цел обсъждане на тази точка, народните представители от ДПС напуснаха залата, народните представители от ГЕРБ напуснаха залата, а 15 човека от Има такъв народ влязоха, за да могат сега да застанат тук и да кажат, ние сме борците с корупцията. Борците с корупцията се виждат с натискането на бутоните. Те имаха възможност вчера сутринта да оставят в програмата законодателните инициативи, имаха възможност да подкрепят правителството, но те никога не са го искали, защото за този план за сваляне на правителството се оказва, че се работи не от седмица, не от две, а от много по-дълго време, в което се оказаха, че имат и други съучастници, освен партиите, традиционната опозиция в българския парламент.